Първият ми въпрос е, ще ми кажете ли защо посегнахте към Раковски? Има толкова други и родолюбци, и революционери. Защо точно Раковски? Аз не се занимавам само с Раковски. Но там е основно, задълбочен. Аз смятам, че когато се знае изначалия историята ни, тогава няма как да има фалшификация и фалшифициране на нашата народност. Раковски винаги ми е бил интересен, но никога не съм знаел напълно неговата същност, такава каквато е, какво той е допринесъл не само за България, изобщо за целия свят. И това не са някакви такива патриотични изкази от ниско самочувствие, а това е самата истина и сега ще разкажа защо в процеса на разговора. Най-първото, което бих искал да кажа, е, че Георги Стойков Раковски е учен. Много малко хора, единици в България и до днес, и продължавам да ги срещам, дори одеве в таксито си разговарях с шофьора, който много обича история, но просто не знаеше абсолютно нищо за Георги Раковски. А именно за това, че той е основоположник на народопсихологията в целия свят. И много по-късно, 20 век, когато американците създават науката за народопсихологията и я усъвършенстват според тяхното разбиране и техния народ, те ползват тези книги на Георги Раковски и неговите разработки на базата на това, което той е открил за народния дух, народния характер, които те са в изначалието на нашата народопсихология и нашата народност, наша бит и култура. Казвате, че Раковски надскача българската рамка. Защо? Раковски е първият мъж в Европа, за света не знам, но за Европа, който прави първият Евразийски съюз. Много преди да говорим днес за Евразийски съюз. Всъщност първият мъж в света, който прави Евразийски съюз. Първият Евразийски съюз. А именно той е благодарен на неговата вече популярност, още през 1857-1858 година, когато е издал и Показалец своят етнографски сборник. Той е присъствал няколко пъти в Индия, бил, дори е преподавал лекции там в първото училище на индийци, в което той участва в изграждането му. И той моли представителите на Индия и революционерите от индийска страна, които също се борят с английската колонизация спрямо тях, да направят един огромен кордон, който е от югоизточната част с границата с Турция, между България, Гърция и Турция, от индийци, българи, включително и французи, френски революционери, да подчертая, които да запазят прииждането на сенегалски негри, които Османската империя изпраща, тъй като тогава изобщо те са били част от империята, роби. Тя ги изпраща на Балканите, за да може да се изчисти малко териториите там. И това за нас е било пагубно, защото над 100 000 сенегалски негър са пристигнали през Гърция и България, земите на днешната Гърция и България. И благодарение на Раковски това не се случва. Между другото, той организира и тогавашните чорбаджии, част чорбаджиите и башовете, така главните войводи и пак по-заможни българи, те да платят на някой от тези чернокожи мъже, които са били по-представителни и са говорили някои европейски езици, много голяма крупна сума пари, за да напуснат българските земи. И така спасяваме нашата арийска раса, за която Раковски говори. И по-късно можем да разговаряме тук на интервюто. И това, което бих искал да добавя е, че Раковски, освен че преподава в Индия, той е национален герой на Индия. И това е абсолютна истина.
Това го заявява бившия президент Рамнат Ковинд, който е идвал тук в България няколко пъти. Даже с президента Румен Радев ги има на снимки. Може да се провери в интернет. Той заяви, че Раковски е национален герой на Индия, не само защото е първият мъж в света, който заявява директно Индия е била индийска, Индия ще бъде индийска. Почти 100 години преди тя да се освободи в неговия вестник Дунавски лебед на френски, издаван в Париж. И благодарение на Раковски Виктория Го пише, четейки този вестник, писмо до премиера на Англия. И зверствата спрямо индийците спират. А Раковски е първият мъж, който в Европа превежда Ригведата. Това е сбор от песни и епоси, които са свързани с всички индоевропейски езици. Индийската Ригведа. И той е първият мъж, който превежда Махабхарата директно от санскрит. Той е първият мъж, който превежда Панча Тантра, Петокнижието, Библията, свещената Библия на индусите. Също директно от санскрит в света. И я разпространява. Разпространява и трите свещени познания на индусите. В този смисъл индийците са изключително признати на Раковски. Те са го в Индия, ако отидете и разговаряте примерно с хора, които са историци на тази тематика и примерно в индийското училище в Делхи, то е останало едно. За съжаление, били са по мои данни 12 училища до 24 през 20 век, които постепенно са закрити. И там директорите на училището сравняват Георги Стойков Раковски с Нелсън Мандела. Така че, защо трябва ние българите да нямаме самочувствие, защо трябва ние българите да продължаваме да казваме колко сме малки, от нас нищо не зависи. Напротив, ако позволите, без да влизам в политика, една Албания като малка държава, по-малка от България, която също е с древнобългарски корени, подчертавам, въпреки че са мюсюлмани, те са били и католици, и християни, те имат собствено виждане за своята история и политика. А Раковски на първо място, освен че е учен и дипломат, политик, първият културен историк, признат световно, благодарение на своята книга Показалец, където той доказва, че чрез показалеца си, освен основоположник на народна психологията в света, той доказва, че ние българите сме в основата, подчертавам, в основата на човешката съвременна цивилизация. Не шумери, не индийци, не гърци, не някакви други, не май, българи. И аз съветвам, и без да се правя на учител, без да съм като българин, го казвам като човек, искам да поканя всички българи, които искат да знаят кои са, за да могат да намерят своето място тук, в България. Не да тръгваме в чужбина, не да казваме колко е зле тук, защото ние имаме всичко тук. Имаме 4 сезона, имаме природа, имаме най-старите артефакти, намерени на територията на нашата българска земя в света. Искам да ги посветвам да прочитат Показалец от Раковски, директно превода, не в превода, както той го е написал, да прочитат Българска старина, която също Раковски пише, това при временно списание научен труд, и да прочитат Ключ към българския език. Само тия три книги, той има много книги. Тия всички интересни факти около Раковски, това ли е съдържанието на тези три книги плюс Показалец? Това е, има там? Това е част от съдържанието. В тези три книги са основните компоненти, които са ни нужни, за да знаем историята на света. И от тук нататък всеки един от нас, без да е културен историк или етнограф, завършил, ако осъзнае и асимилира тези книги и ги прочете правилно и ги разбере,
Той може от тук нататък сам да разработва новия исторически открития и да разбере, когато отиде в Египет, защо египетските пирамиди са построени така, какви са текстовете на тези египетски пирамиди и какво символизират. Какво символизира Варненския некропол, неолитен некропол. Защо в България е единственото в света музей на религиите? Единствения в света. И от цял свят идват тук. А ние българите не знаем. Кажи ми, моля те, къде е връзката Раковски-масонство? Поясни повече. Раковски, след като вече се формира съвременното масонство през 17-18 век, Раковски е поканен и приет в, да стане масон, още в ложата Аврора на 20 няколко години пред Джузепе Мацини. И той използва масонството и масонството му дава възможност, по-правилно, той първо да формира своя характер, своята дори идентичност сакрална, свързана не само с българското, а с това, че той трябва да стане първо учител на себе си, преди да стане учител на другите. Ето това учи масонство. Няма някакви тайности, които да вътре да са свързани с днес конспиративни теории. И благодарение на масонството, той се запознава и с хора като Джузепе Верди, който дирижира операта на Георги Стойков Раковски в Миланската скала. И са били приятели с Алберт Пайк, с Джузепе Мацини и Гарибалди. Тоест, ние трябва да разбираме масонството при Георги Стойков Раковски, Ботев, Левски и след това, като инструмент за това, че те са част от едно световно революционно движение. Ако ние разглеждаме Раковски като един откъсъчен саморасък, както днес разглеждаме и Левски, и Ботев, и някакви такива странници, едва ли не от наивно стръгнали да се бият и загинали на по 29-30 години, то значи, че никога няма да разберем тяхната същност. Ама никога. Защото Раковски е част от тези световни революционни движения и тези движения не могат без Раковски и Раковски не може без тези движения. Те са като петте пръста. Един, ако липсва, вече не може да се извършват определени действия. И Раковски е бил в съюз с тези хора. Самият Гарибалди, имаме вече две писма на Гарибалди, едното стои в Народна библиотека. Той там пише как ще дойде от Италия и ще помогне с военна помощ на българите. Но каза, първо трябва да се обедините тук на Балканите, защото сте разделени. Сърби, българи, румънци, вече създадени, защото румънците са хибридна държава. Гърци и така нататък. Тъй, че когато разглеждаме Раковски, само чрез когато го разглеждаме и в масонството, където той казва, че робът се бори за свобода, а свободният за съвършенството, по-късно Яне Сандански му е написано на неговия гроб. Това е една ритуална, ако мога да кажа, едно ритуално, един ритуален цитат, който се отваря ритуалната работа в масонството в целия свят. И в никакъв случай не трябва да се делим вече на такива, които знаят повече или по-малко. Би сега да се обединим и да изградим един образ на Раковски, такъв какъвто е подобава и какъвто е. Не да го правим откъслечно, само революционер или пък половин историк. Какво ли не се изписа от изследователи, някои историци, че едва ли не той бил наивняк и написал тия книги, ма не бил в Индия. И как ще не е в Индия, ми Рам Нат Ковинд, президента, го каза. Има достатъчно доказателства в Индия. Даже в момента се правят там някои проучвания. Да те върна само пак малко косвено към темата Раковски. Разкажи ми, моля те, за този проект Златната книга на песните. Златната книга, да. Аз бях в Сорбоната 2019 октомври месец. Изключително трудно се влиза там. Първо с запис седмици преди да се влезе като турист. Второ,
В частната и колекция има една книга, където, много голяма книга, ето такава, където се записват мисли на поети, световни поети и на такива философи, които са допринесли за културно-историческото развитие на човечеството. И там е записан Христо Ботйов с златни букви. Това е прословутото златно четиристише от баладата Хаджи Димитър, където пише: настане вечер, мести изгрее, звезди обсипят слона на бесен и така нататък. Това четиристише е с многото ета, което е уникална форма на изразяване в литературата. Построяването на цяла картина с няколко строфички, които може днес и филм да се направи с тях. И французите са го признали Ботев като един от най-великите поети, като основоположник, един от основоположниците на лириката в Европа, на майсторството в перото. Там по-късно е записан и Никола Вапцаров, пак със златни букви, стихотвореното Писмо, също в Сорбоната, доста по-късно, след смъртта му. Долорес и Барури го записва. Тя е една от представителките на Коминтерна, също въодушевена от това, което Вапцаров е написал, почти гениално. И години наред се говореше, че съществува. Аз исках да се убедя, убедих се, видях го, не позволяват да се заснеме. И ние направихме българска версия на Златната книга на песните с истинско злато, 23 карата, българско злато, подчертам, дърворезба. Самата книга е български дизайн, вкарахме български мотиви, Светото писание, една розета осмъгълна, която символизира хомеостазисът, т.е. оптималното динамично равновесие. Има я и тук, ето тази розета осмъгълна. Ще я намерите във всички едни, всяка една църква, примерно, може да бъде намерена, или в джамия, защото това е първия соларен знак в света още от 35 000 години. И е свързан с първото монотеистично учение, което е зародено тук в България. И не случайно го кодирахме вътре, от което произлиза и християнството по-късно, и всички аврамови религии. И вътре вкарахме златното четиристише на Ботев, гениалното Писмо на Никола Вапцаров и други стихотворения, Яворов стихове, като непризнат също гений на България, и мисли на Георги Стойков Раковски, за да може да се отбележи подобаващо 200 годишнината му миналата година, както и до година, 150 години от обесването на Васил Левски, мисъл на Васил Левски, времето е в нас, ние сме във времето, която по-късно пък Айнщайн ще цитира 35-та година от Левски, 1935-та, и ще заяви, че Левски е най-великият мъж, раждал се на земята. Намираме се във Военна академия Георги Стойков Раковски. Мислиш ли, че младите трябва да имат някакси по-добър ориентир към историята, към армията ни, по-голям интерес? Значи, първо, ние трябва да сме задължително минали, според мен, това е моето мнение. Аз не съм минал казарма и това си има своите последици. Спрямо всеки един от нас, които не сме минали казармата. Не само за националната сигурност на България, изобщо за мъжеството. Трябва да има историческа подготовка. Независимо войникът дали е сухопътен, какъвто ще да е. Той трябва да се подготвя исторически и да знае какво се е случило с, както и да изучава военни подготовки. Доколкото знам, в Америка най-много се изучават в момента военните тактики. Нашата битка при Дойран се изучава и до днес в Америка. И то е една от най-основните битки, които са в тактиката на военното разузнаване. Тоест, ние трябва да изучаваме военно разузнаване специално чрез историческите ни тогавашни събития и съвременните днес, и история. Защото без история войник няма как да бъде войник. Той е просто един наемен човек, който в един момент може да си каже: аз защо съм тук? Нали? Колкото и, нали, да е, примерно, да му хареса армията.
той трябва да бъде закърмен с родолюбие, според мен.